Здравейте! Въпреки малкото мастика от предната вечер за рождения ден на жена ми, да ми е жива и здрава, все пак реших тази събота да изпълня плана за някаква тренировка за Витоша 100. Не точно изпълнен, тъй като мислех да хвана отсечка от Бояна към Владая, но не успях в 5:30 да съм достатъчно адекватен сутринта и смених маршрута. Реших да хвана от Алеко към Камен дел. Кратка отсечка, кой обаче да ми каже защо е Камен? Ама аз и кой ли питах? Просто прочетох една статия, че било равничко и викам това е моето. Само че той хората явно са били пеши. Та изпатих си, но след известни изкачвания, слизания, задъхвания и събиране на бели дробове по камънаците, успях да хвана няколко кадъра, да носа полезни. А в този ред на мисли, нека отбележа, че съм съвсем пишман велосипедист. За човек, който поне малко от малко поддържа форма, сигурно би било не чак толкова търсен. Да се знае и не ми се смейте. Оня ден оставих колата на закрития паркинг на Джъмбо, защото ме беше страх от градушка. Чукам едно яйце за закуска, разреждам малко магнезий Б комплекс, слагам очилата, ръгам да и потеглям. Винаги ме е страх с тия багажници отгоре, затова отварях от време на време и го проверявах. После по пътя към Алеко вече претръпнах. Там се клатеше сериозно, ама си викам, и други неща се клатат, ама не падат. Стигнах аз до Алеко и газ. Хванах една смотана пътека и оттам се почнаха едни високи камъни. Колелото се возеше на конче през 1/4 от пътя до Камен дел. Да не се минава оттам с колело. Долната граница на кръвното ми стана горна и обратно. По-добър е пътя за Черни връх от спирката на хотел Морейн. На горнище е, ама поне се кара. После влезнах в едни мочурлаци. Там се окалях здраво и с кеф. Да има с какво да се похваля като се превера. Като подминах за солношите, моите заплющях. Почнаха пак високите камъни, да го нося ли си викам, ще го носиш, да ушите ще ти плющат. То не беше мъкне, фалдоби, връщане, въртене на мултивидео. Надявам се да е станало интересно и полезно. Чудех се дали да не оставя тегърлека долу, ама си викам, че някой ще го открадне, пак и снимки трябва да се правят. Друго си да кажеш, че с колело си го качил. Най-накрая стигнах до заветната цел. Пих една вече не толкова студена вода, вдигнах колелото победоносно, няколко снимки и видеа и 10 минути почивка на яката гледка. Позорска работа. Оттам надолу пак през мочурище. На връщане вече ми дойде акъла и там някъде държах ляво, за да мина по пътя към хотел Морейн. Яко спускане падна. Бадовите спирачки Shimano MT200 подмерисаха на заварки под тежестта на 110 кг, но се справиха. Между другото, съжалявам за формата. Все пак е някаква форма. Било то и обло. След този кеф надолу си мислех, че ще ме чака някакъв як баир. Всеки истински маунтин байкър знае, че яките спускания никога не са безплатни. Обаче се оказа, че по паважа нагоре от Морейн към Алеко не беше кой знае какъв взор. Така че силно препоръчвам този маршрут. Само дето ако се тръгне оттам ще се стартира доста ударно, но пак и по-добре от 500 метра мъкнене по камънаци. Приключвам епичната 8 километрова обиколка по познатия позорски начин. Изтисквам каската и чудо. 100 грама пот потече като из ведро. Ама кога беше на гледката на рева, а?
Добавям и малко кадри от обикалянето по билото да си събера псевдоснимачната техника. Все още не съм толкова про за GoPro. Айде със здраве! Безаварийно и умната!